Скъпи колеги, уважаеми гости, госпожи и господа, за мен е приятно задължение, а и голямо удоволствие от името на Фонд научни изследвания да открия последното от проявите от седмицата на бенефициентите на Фонд научни изследвания. Продължение на една седмица учени от различни области имаха и имат възможността да представят резултатите от проектите, разработени с помощта, финансовата помощ на Фонд научни изследвания от конкурсна сесия през 2017 година. Това е една добра възможност от една страна за учените бенефициенти по проекти да представят пред научната общност резултатите от своята работа през първият период от изпълнението на техните проекти, да я представят не само пред научната общност, да обменят идеи със своите колеги, да се сверят часовника, но и една репетиция за отчета, който те следва през годината да представят на фонда за резултатите от своята изследователска дейност в първият етап от изпълнението на проекта. От друга страна, това е възможност за колегите от членове на постоянни научно-експертни комисии в фонда и бъдещи оценители да получат предварителна информация за това докъде и как са извършени експериментите по съответните договори и така да улесни процедурата по тяхното оценяване след представяне на международните отчети. В този смисъл днешното събитие ще бъде полза не само за самите бенефициенти, но ще бъдат от решаващо значение и за хората, които възнамеряват да участват в бъдещи сесии на Фонд научни изследвания. Използвам възможността да ви информирам, че надявам се, на края на този месец, след актуализация на бюджета на Фонд научни изследвания, годишната оперативна програма на фонда, да имаме възможност в рамките на месеца да открием новата конкурсна сесия. Всъщност това ще бъде четвъртата поредна конкурсна сесия на Фонд научни изследвания, което е добър атестат за науката, която вършат изследователите от нашата страна. Всъщност, настоящото събитие представлява и част от една по-мащабна инициатива на Фонд научни изследвания да представи не само пред научната общност, но и пред общността в страната резултатите от изследователската дейност на българските учени, да покажат пред обществеността, че наука в България се прави и че резултатите от тези изследвания имат приложение в практиката, което е особено валидно за учените от нашите две области, биологични и медицински науки. В рамките на тази стратегия, която Фонд научни изследвания изгради за реализиране на резултатите от научно-изследователската дейност на учени, финансирани по линия на Фонд научни изследвания, бяха представенията на успешни проекти от учени приключили и текущи конкурсни сесии, възможността млади учени, включително бъдещи журналисти от факултета по журналистика и масова комуникация на Софийския университет, да представят своите резултати пред научната общност в страната, участник на Фонд научни изследвания в Софийския фестивал на науката и настоящото събитие. Това няма да бъде последното от поредицата събития, които ние сме планирали. Представените на успешни проекти ще продължат не само в София, но и в страната. Имаме покана и от други университетски центрове в страната, където учени от тях ще представят през общността в съответния град резултатите от техните изследвания.
Така че не бъда много условен, бих искал да пожелая успех на всички презентиращи днес и успех на всички участници в бъдещите конкурсни сесии на Фонд научни изследвания. Благодаря.